Здравейте отново и добре дошли в кулинарния ми блог Children Can Bake. Аз съм Габи и днес ще ви покажа една много вкусна рецепта за бисквитена торта с боровинки. За целта ви трябват нещата, които виждате на масата. Специален пудинг за бисквитена торта ванилия на Доктор Йоткер, 2 пакета полузърнести бисквити, 700 мл прясно мляко, готварска пълномаслена сметана, боровинки и 80 грама захар. Необходими пособия ще ви трябват миксер, купа и касерола. Да започваме. Отваряте пудинга и го слагате целия в малка касерола. След това добавяме захарта, 80 грама захар и 700 мл прясно мляко. И сега отиваме до котлона. Бъркате непрестанно 7-10 минути, докато се получи гъст крем. След това прехвърляме в друг съд крема и оставяме да се охлади. След това добавяме 300 грама сметана с едно пакетче ванилена захар и ги смесваме добре с миксер. Още една опаковка от... Как се казваше? Каква беше сметаната? Заквасена сметана, заквасена. След това отваряме бурбонската ванилия. И разбиваме добре с миксер. След това добавяме от вече охладения пудинг крем. Снимаме. След като крема за бисквитената торта е готов, е време да сглобяваме тортата. Започваме като потапяме една по една бисквитите в студено прясно мляко и ги редим плътно една до друга. След това, като сте сложили бисквитките, слагате крем. И още една. Така, да. Добавяме крема. Сними само ръцете ми как красиво. И ето така се получава една много вкусна бисквитена торта с боровинки. Да ви е сладко!